Само като види човек какво кафе съм си сипала и му става ясно, че това видео ще бъде поне един час дълго. Здравейте, приятели! Аз се казвам Радостина Костадинова, а това е част от поредицата за бебчето, за инвитрото и за всички процедури, през които преминахме. Видяхте, че в първа и втора част имаше изключително много информация. Просто е невъзможно да събера много кратко и систематизирано всичко, колкото и да се опитвам. Наистина знам, че трябва да разясня и медицинските термини, и всичко, което разказвам за процедурите, за изследванията, за докторите, за да бъде в крайна сметка тази поредица полезна, каквато е и главната и цел. Надявам се, че и в това трето видео ще се задържа усмихната, защото нещата при нас за щастие се получиха. Да, не беше изобщо лесно, да не кажа, че беше отвратително трудно това, през което преминахме, но го направихме заедно с помощта на Георги. Аз успях да забременея и да родя едно здраво, щастливо детенце, нашият малък Георги, нашето коледно чудо, но за това малко по-късно, защо е коледно чудо. Така че започваме, аз съм си написала тук най-важното, което не бих искала да пропусна и ви пожелавам приятно гледане. Отново искам да кажа, ако нещо съм пропуснала или имате въпрос, нещо не сте разбрали, не се притеснявайте долу в коментарите да пишете. Ако, разбира се, се притеснявате да пишете публично в коментар, направете го в моя Instagram профил на лично съобщение, където анонимността ви ще бъде гарантирана, както се казва. Просто може да ми споделите нещо или да ме питате. На ваше разположение съм, насреща съм за важните неща и за сериозните теми, каква именно е темата за инвитрото. До момента ви разказах всичко, което преминахме преди самото за инвитро, преди самата стимулация, а в миналото видео така разясних малко повече и относно стимулацията. Сега ще говорим повече за трансферите. Надявам се да успея да стигна в това видео и до докторите, които наистина ни помогнаха и да не се налага да има следваща част. Но аз съм от приказливите и искам да ви споделя всички подробности, защото не се знае кое за кого би било полезно, би се оказало от помощ. Стигнахме до първия трансфер. Преди самия трансфер, тъй като аз ви казах, че съм правила хистероскопия в Москва за премахване на полип, преди самия трансфер направих няколко ехографски прегледа в България. Утрата беше Марта Дончева, много приятна, много мила жена, която ме погледна, каза, че нямам никакви проблеми, но назначихме час за офис хистероскопия. Това е и втората ми такава процедура, която обаче беше без никаква опойка, защото офис хистероскопията се прави само единствено с цел оглеждане стените на матката. Вече в хода на офис хистероскопията специалиста може да прецени да направи някаква интервенция, но само по себе си това, тази процедура не предразполага към опойка. Огледа ми стените на матката отново в определен ден от цикъла, мисля, че беше 6 или 7 ден, защото тогава най-добре се вижда най-отчетливо всичко вътре, стените, дали има някакви проблеми, и се записва видео от както се влезе в матката до края, докато се излезе. Всичко беше чисто, нямах полипи, изглеждаше нормално и решихме да преминем към трансфер. Аз бях много нетърпелива, вече бяхме изследвали два ембриона генетично, те се оказаха здрави, момче и момиче, дори пълен знаехме. И трябваше да отида в Москва отново, където да ми направи преглед докторката в клиниката. Мати Дития се казва Московската клиника, а пък докторката ми се казваше, казва Камилова. Диларом Камилова е пълното ѝ име, и пристъпихме към подготовка за трансфера, като тя ми каза, че първият ми трансфер няма да бъде на стимулиран цикъл. Ще пробваме с естествените хормони, които образува организма, прогестерон и естрадиол, без да ме тъпче с хапчета и глобули и така нататък, и инжекции и така нататък. Така че просто изчакахме момента, в който да дойде моята овулация, за да върнем след миналата овулация на пети ден, на който бяха и нашите ембриони, да направим трансфера. Сега,
как се случват нещата, тъй като аз имам дълъг цикъл 32-34 дни, овулацията ми се пада около 18-22 ден някъде там, в този промеждутък. Случи се на 18-я ден и на 23-я ден от цикъла ми върнаха ембрионите. Реално какво се изисква? Изисква се да се имитира така сякаш в момента, в който е станала овулацията, в организма се е случило оплождането и те връщат след 5 дни ембриони, които са на 5 дни, а за да може да е перфектно подготвена самата лигавица и да се случат нещата максимално естествено. За огромно съжаление, този опит беше отново негативен, нямахме никакъв резултат, негативен тест, 0 ЧХГ, абсолютно непомръдващо, което означаваше, че няма никаква имплантация, дори не се е имплантирало или тръгнало да имплантира. И тогава аз вече започнах страшно много да се изнервям. Ако до този момент съм се чувствала разтревожена и така разочарована, че съм виждала негативни тестове, след първото инвитро, след първия трансфер, вече гемите ми потънаха напълно. Тогава в главата ми изникнаха 100 000 неща, за 100 000 проблема, какво се случва, защо и от инвитрото не се получават нещата, значи наистина имаме сериозен проблем, който все още не е открит. И честно да ви кажа, имаше моменти, в които като съм ходила на преглед, просто съм се надявала доктора да ми каже: о, ето проблем, за да може, когато е открит някакъв проблем, да имаме план за лечение. Тъй като при всеки преглед се казваше: нямате никакъв проблем, ти си млада, ще станат нещата, но нещата не се получаваха и аз не знаех в каква посока да тръгна. Нали, така малко вена в мене, по-добре да отида да ми кажат: ето това е проблема, да, имам проблем, но да, той има решение или някакъв път, по който да поемем. Това не се случваше и тогава вече реших, прибрахме се в България, че ще действам с нови доктори, нови специалисти. Както ви бях споменала, вече имах изследване, че съм с тромбофилия и затова реших да потърся доцент Конова, която обаче се намира в Плевен. Пътувах специално до Плевен, където да се срещна с нея в медицинския център за инвитро там. Много приятна жена, много мила, много готина, много добра. Значими допълнителни изследвания за тромбофилията, тъй като главния, основния пакет е от 4 или 5 мутации, мисля, че беше. Тя ми назначи още около 3-4, от които се оказа, че имам още една. Аз имам 3 открити вече мутации, може да имам и още, просто не съм изследвала всички възможни, но тези, които са най-важните главни, това е MTHFR. Сега тук е от голямо значение дали сте с хомозигот или хетерозигот, което означава дали е половината алел или пълния алел, до каква степен е мутацията. Когато и двамата ви родители го имат, по-голям шанс е да бъдете с пълен мутирал ген, което съвсем не е хубаво. Аз съм с MTHFR. Тази генна мутация е отговорна за усвояването на витамини от група B. Например, когато пия фолиева киселина, аз не мога да пия чиста фолиева киселина, каквото между другото докторката в Москва ми беше изписала в конски дози, мисля, че 1 мг и половина ми беше изписала, което за съжаление, когато е в синтетична форма, а не в метилирана, хора с тромбофилия с MTHFR не могат да усвояват, а натрупват под формата на токсини. Така че аз имах страшно много токсини в организма, в тялото си, имах много пъпки от това нещо, или поне така са ми казвали и имунолога, при който ходи доцент Русев и доцент Конова. И знаете, че кожата е най-големият орган в тялото и върху него първо излизат тези фактори и вредни влияния. Спрях тази обикновена синтетична фолиева киселина, започнах да пия метилирана фолиева киселина или метилиран B9 витамин и всичко се оправи, почувствах се много по-добре. Той не е само единствено за жени този витамин, които се опитват да забременяват или са бременни. Този витамин е от изключително голямо значение за всеки един човек, без значение мъж или жена, и когато има тромбофилия,
Библия е важно да се знае, че трябва да се приема в метилирана форма, както трябва да се приема и B12, който в метилирана форма се нарича метилкобаламин. Той се приема сутрин около 9-10 часа, под езика, смучайки се, едни розови червени хапченца са. Вече с B3 и B6 няма проблеми, могат да се приемат в обикновените си форми. Другите ми мутации бяха PAI, 4G, 5G, както и TAFI. Сега, заради тях обаче, за съжаление, се сгъстява кръвта и доцент Конова ми каза, че в момента, в който аз забременея, или както е в моя случай, в момента, в който ние решим да имаме трансфер, от деня на трансфера да имам нискомолекулярен хепарин през ден и от положителния тест всеки ден, както и аспирин протект, който отново е за разреждане. Същата схема ми даде и доцент Русев, при когото аз също отидох. Аз съм от хората, които не се успокояват с едно мнение, винаги търсят, тъй като съм се изпатила второ, трето, ако трябва и четвърто мнение. И той ми каза същото, препокриха се терапиите с тази на доцент Конова. За съжаление, тази терапия не беше подходяща за мен, но за това ще разкажа малко по-късно. Заради нея загубихме едното бебе, образува се огромен хематом в матката и бебенцето, което имаме сега, беше се отлепило почти само там, където за щастие то си образува плацентата, имаше допир между сакчето на бебето и матката. Затова е важно за тази терапия да се посети хематолог, не просто имунолог, каквито са доцент Конова и доцент Русев, които страшно много са ми помогнали и двамата, и доцент Конова. Доцент Русев, това с което ми помогна, когато отидох при него, беше да ми назначи едно много, много важно изследване за ембриотоксини. Той тогава работеше в медицински център Малинов. Оказа се, че аз имам положителен резултат за ембриотоксините и доцент Русев ми каза, винаги ще го благотворя за това негово откритие, че аз с този ембриотоксин няма как да забременея. В много случаи тези ембриотоксини, пък нещо, което Сигридов ми каза малко по-късно, се получават от ендометриоза. Ендометриозата, това е, както в миналото видео ви споменах, едно доста сериозно състояние. За огромно съжаление, нелечимото може само да се овладее до една определена степен, в много случаи до много висока степен се овладява, което е хубаво, но това е когато ендометриалната тъкан, която всъщност трябва да се образува вътре в матката, по стените на матката, където да се имплантира ембриона, се образува на други части от тялото, на всякакви части от тялото, затова и шоколадовите кисти, които бяха забелязали в Турция, всъщност могат да представляват именно такава тъкан. Тя може да се образува около органите, навсякъде в коремната кухина и в последствие се образуват токсини, тъй като на нея не е там мястото. Така че единственият шанс, според доцент Русев, аз да успея да забременея, беше да ми бъде влят чрез система банка имуноглобулин, който имуноглобулин да притъпи този ембриотоксин. И предстоеше вторият трансфер, който втори трансфер беше вече стимулиран. Отново отидох в Москва при докторката. Не ми се иска и да изпадам в много такива подробности каква точно е била моята стимулация, защото при всеки човек стимулацията трябва да се развие по различен начин, който е подходящ за него. И направихме трансфера, върнах се в България и аз бях страшно нетърпелива, няма да забравя, всъщност по това време работех, всеки ден ходех на работа, чаках да дойде момента, в който да разбера има ли положителен тест. Знаех, че съм направила абсолютно всичко по силите си, обиколила съм всички доктори, за които съм прочела нещо позитивно, и доцент Конова, и Марта Дончева, и доцент Русев, и въобще някакси много е странно. И Георги е единственият човек, който ми повярва, но в момента, в който ембриончето се имплантира, се закачи, аз като че ли го усетих. Много беше странно. Страшно странно беше това. Сякаш някаква малка пчеличка, за първи път усещах такова чувство. Всъщност аз за първи път и тогава бях бременна в живота ми. Сякаш една малка пчеличка лекичко жужеше
необяснимо е. Наистина е необяснимо. Смятам, че някои от вас може да ме разбират, други въобще не се усетили нищо до 3-4 месец, но аз знаех, че съм бременна. И не съм убедена, май беше едва 8-ми ден, в който аз отидох, 8-ми ден след трансфера говорим, в който аз отидох на кръвно изследване, където всъщност първо се появява с този тест с уриниране, няма как толкова рано да се появи, но тогава видях за първи път, че ХГ е различно от 0. Чувството беше неописуемо. Исках между другото да изненадам Георги. Той тогава беше на лагер с националния отбор горе в Бояна, в базата, и му звъннах. Доста така го играех разстроена. Искам да се видим. Много е важно. Едва ли не са се получили нещата. Имам нужда от теб. И той усети на къде отиват нещата. Дойде... Разказвам и нещо малко по-лично, не просто там медицинските термини, кое какво как, защото това е момента, който аз така никога няма да забравя, и момента, в който той влезе в колата, погледна ме супер разстроен. Вече, нали, в главата му минаваха мисли край, този път не се получи. Той ми е споделял после какво ще правим, при какви доктори да ходим. В следващия момент аз само го погледнах и се усмихнах с най-широката и голяма усмивка, която имам. Просто сърцето ми грееше. Чувствах се на върха на щастието. За първи път бях бременна и за първи път всички тези усилия и трудности, през които бяхме преминали, се увенчаваха с успех. Ох, обещах си да не плача. Георги се разплака, разбира се. Не можеше да повярва, беше много щастлив, и няколко седмици след това, когато ЧХГ-то започна да пада и всъщност разбрахме, че нещата не са добре, бях загубила бременността, най-много от всичко ми беше грижа не за мен, не за това, че отново трябва да премина през трансфер, през нови прегледи, нови доктори, хора, с които да се съветвам, процедури. Не ми беше толкова гадно за всичко това, колкото за онази усмивка, която видях в Георги, и щастието, което усетих от него, че трябваше да го помрача с тази новина и да му кажа, че нещата отново не са се получили. Спомням си, че тогава плаках. Никога не съм. Ох, съжалявам. Никога не съм плакала толкова много, колкото тогава. Всъщност аз просто се тръжках. Като малко дете на леглото се тръжках. Плачех за бебето, което сме загубили. Представих си как то е... Просто се е откачило и вече го няма и е мъртво и... Не искам да ви натъжавам, спирам с тази тема. Ревах като малко дете, може би ден и половина, някъде два. Събудих се, вдигнах се от леглото, очите ми бяха е такива, както може да си представите. Погледнах се в огледалото и си казах: Радост, събери се, заради детенцето, което ще имате. Заради Георги, заради всичко, през което си преминала, знам, че можеш. Знам, че ще се справиш. Ти си един силен човек. И точно в този момент, в който аз си ги казах тези неща, на глас, в огледалото, буквално гледайки се, вече набирах телефона, спазвах нови прегледи, търсех нови доктори, информация. Нали, това си представете... Не часове, не дни, с цели седмици да висиш ти на телефона по групите, БГ мама, навсякъде да четеш кой от кого е доволен и към кого да се обърнеш. И тогава се случи така, че много ми се искаше да направя един лайв, защото научих много така полезна информация за тромбофилията, за детоксикиране, за витамините от Б-група, за които споменах преди малко. Много важни неща научих и бих искала, още тогава исках да ги споделя. Реших да поканя
така добър доктор, с когото да направя лайв в социалните мрежи и човека, с който ме срещна съдбата няколко дни след неуспешния опит. Всъщност аз, дори тогава, когато загубих бебето, приемах този опит за успешен. Дори и негативният резултат, който имахме след първия трансфер, за мен беше успешен опит. Защо? Защото съм опитала нещо, от което не е станало. И едно нещо от всичкото това море от действия, които мога да предприема, е зачеркнато. По този начин няма да се случи, значи трябва да опитам с нещо друго. И сега, дори когато бях, вече усещах, че не съм бременна, цикъла ми дойде, загубихме бебето, дори тогава аз осъзнавах, че този опит е успешен. Защо? Защото където е текло, пак ще тече. И аз знаех, че отново ще забременея, но този път ще положа други усилия, с други процедури и ще се случат нещата. Просто се опитвах да бъда позитивна, тъй като усещах, че тялото ми има нужда от това. Вече бях много и изморена физически. Единственото, което ме крепеше, беше това ето тук, това тук и Георги. Тялото ми вече отиваше към предаване с всичките бърканичкания в мен, всичките прегледи, казах ви, че загубих всякаква интимност, всички боденета по ръце, по китки, по главата, по краката, къде ли не ме бодяха, имуноглобулина, който е много сериозно нещо, дори не искам да изпадам в подробности, да ви обяснявам колко всъщност е вреден, и имуноглобулина, и интралипида, който съм вливала, да, нещо друго, което ми откри доцент Русев. Имах завишени НК клетки, но реших да направя лайв с доктор Шевкетова относно тромбофилията. Така се случи, че си запазих преглед, отидох, разказах абсолютно цялата ми история и това, което ми предложи тя да направим, беше частична биопсия, взета от матката, но не с хистероскопия, а взета по начин като микробиология, с една чечица на определен ден от цикъла. Трябваше просто да бръкне и да извади материал, който да бъде изследван, дали има някаква бактерия вътре в самата матка, защото микробиологията по принцип се взема само единствено от влагалище, но тя може да бъде чиста във влагалището, а в матката да тлее някаква инфекция. Изследванията ми бяха чисти и след като аз вече имах една неуспешна бременност, на ехографа се виждаше, че имам септум. Септума, това е една тъкан, която се приема като мъртва тъкан вътре в матката от горната страна. Матката трябва да е с правилна триъгълна форма, ето по този начин. Моята отгоре беше леко, ето по този начин, увиснала. И ето тук, където всъщност най-вероятно се беше закачил ембриона, е мъртва тъкан. Там няма кръвоносни съдове, съответно ембриона няма откъде да се храни. Нали? Той, когато се имплантира, започва да дълбае навътре в стените на матката, докато не достигне до кръвоносен съд, от който да започне да се изхранва. И тя ми препоръча да се направи хистероскопия, но с изрязване. Този път не просто за полип или за офис хистероскопия за оглеждане, а изрязване на този септум, което вече си е малко по-сериозна процедура. Започнах да търся мнения и тогава живота ме срещна с доктор Сигридов. Много време се чудех какво да споделя от това, което съм преживяла в тази клиника.